Здравейте, хора! Съм Плев. Прибирам в една моя братовчетка. Да гледал клиповете на Галин Милко, ми е приятел. Искам да кажа, че сме скарани. Много ми харесват неговите клипове, много са яки. Не знам дали може да са толкова добри, колкото неговите. Дано да са толкова добри, защото като качих клипче, който бяхме направили с Тончика, имаше един палец нагоре. Не знам, може да от него. Ако е... Баницата не Футбол не искам. Ще ни подгона Футбол. Ще виж заради баницата. Не искам баница. Казаха ми да дам тази баница. Ама аз я не обичам. Ето я баба. Когато ме накарам да ям това. Погледнат. Сега може би ще ходя горе. Малата, където е Галин. Ще видя какво прави. И може би после ще кача клипчето. Дано да го харесате. Ако ви харесате, сните палец нагоре. Коментирайте защо ви харесва. Коментирайте защо не ви харесва. Абонирайте се за каналът ми. И така. Гледайте за повече моите клипчета. Често казано, онзи клип може би беше малко, защото телефонът ми беше на 5%. И нямаше достатъчно батерия. И заради това. Айде да път правя клипчета. Не защото ми се налага, а защото ми е скучно. И няма какво да правя. А сега сме нагоре. По-светло е. Странно. Преди беше по-тъмно. Това чудо ще е в мен. Мисля да го дам на баба. Бабо. Чай си изпочат сега. Айде, добре. Сега сме нагоре. Ой. Тора. И ще видим какво прави Галин, Краси, Румен и Ванеска. Може би никой от тях може би да ги няма, може и нито един да няма. Но ако няма нито един, ще викна Галин, ще опитам какво прави. Отървах се от баницата, които са добри новини за мен. Защото не обичам баница. Казах, че не обичам баница. Но оня ден беше хубава. А та ми не харесва. Бяха малки банички. Но не са големи. Едва ли ще стигнем бързо. По-добре това да го спре на стоп кадър, за да изпестя ходенето. Така клипът ще е много дълъг. Може би още в половината на клипа. Много хора натискат палец надолу, защото... Какъв е толкова? Нищо. Ой, всъщност, още малко сме пристигнали, за което не се личи, но ме пожарват, пристигнали сме. Нищо, че е малко. Толкова пъти свървяхме и не спре през на стоп кадър. Това няма смисъл да спирам на стоп кадър, като трансформаторите на няколко крачки до нас. Нали ми струва ли сега стана по-светло, отколкото беше преди? Това е ирония. Все едно да кажеш неща, ще е че през вечерта ще е по-светло от деня. Или пък през деня ще е по-тъмно от нощта. То може би заради светкавицата. Сега стана по-тъмно. Да,
долу, ето ми маратонците, Адидас. Това не е на Адидас. Имам син часовник. Бала съм там на поля. Май видях Галин и Румен. Стътяме към тях. Ще питам какво правят. Галин да ми гледа клипчето и да чуе какво съм казал за него. Ето и Краси. Ето го Галин. Ванеска, ето го Краси. Надявам се Галин да гледа клипчето, което съм качил, защото бях говорил нещо за неговите клипчета. Ето го Краси. Надявам се това, което съм говорил за клипчета на Галин, да му хареса и да е доста по-яко. Сега той май прави 7-секундно предизвикателство. Не знам. Малко идвам, ала не мани са. Окей. Ето ги Ванеска и Галин. Добре. Съжал сега Галин прави клип, аз също. I'm sorry. My friends. Така. Ама Галин чу прави клип и той. Не знам кога го е починал, но аз знам кога съм почнал моето. Но все пак не мога да го отговоря. От на Галин клипа ще има малко и от моя. Въпреки че е там. Вижда се жълтата тениска на Неймар. Чакай с това колело ще ни подминеш и двамата, бе! Въргай! Колелото се държа повече от Галин. Между другото, Галин имаше такъв клип, как паше от колелото. Това беше нашия клип. Яко. Беше нашия клип за съжаление. Ето, който тенис на Неймар. Също и на Мими. 20 лева. Така, сега Галин... Сега Сега Галин си свърши клипът. Аз моят още не съм го свършил. Надявам се на някой да му хареса. Ако ви хареса, натиснете палец нагоре, абонирайте се, коментирайте. Това беше всичко от мен. Сега и до скоро. О, и ще се видим, когато се видим.